Катере се здраво. Сега толкова Нью Йорк, да те ходим някъде на още по-топло. Престолът ни в Нью Йорк приключи за сега. Надяваме се да се върнем. 4 невероятни дни, аз не мога повярвам. Страхотни дни. Надяваме се, обещахме си всъщност да го посетим поне още веднъж през живота си. Сега обаче ни очакват нови хоризонти. Виждате с този кораб, дано се вижда целия. Неме си. Отиваме към Майами. Другото после. Другото после очакват ни страхотни неща. Следвайте ни. Like a beat, golden skies all around, where the love is found. Breezes whisper a song, nights that never feel wrong. Moonlight dances so bright in this endless night. Вътре сме! Да. Най-после сме на кораба. Страхотно е! Страхотна клетка за $1 милион! Това е Манхатън! Остана сърцето ни. Тръгваме с кораба. Малко ще минем покрай статуята. Да, сега ще опитам да я покажа. Ето я. Ето я! Партито започва. На здраве! Реших да ви покажа част от кораба, която видяхме до сега. Това джакузи е със страхотна гледка в момента, тъй като се вижда цял Манхатън, като завъртим от там. Манхатън всъщност е малък остров, населен от 7 милиона ярки личности. Страхотна гледка. Казваме си на здраве за първи път на кораба. Отзад е басейна, чакаме да тръгне. Сме готови за парти! На здраве! Чакаме да тръгнем от Нью Йорк, да се насладим на гледката от вода. На здраве! На здраве от нас! Преди да тръгне кораба, от тази страна, Захари, какво виждаме? Паркинг с коли, но се намираме от бруклинската част. Това е Бруклин, което виждате от тази страна. Свърши обучението. Ще тръгваме ли? Ще отворят и баровете, че бяха ги затворили до преди малко. Половин час изгорях. Тръгваме! Супер! Отзад е Манхатън! Страхотно! Виждате кораба колко е голям. На здраве, Захари! Захари, виждаш и статуята! Виждам я. Ето я, сега ще минем през нея. А още по-близо и от този ден ще я видим. С кораба, на който се качихме днес. Има коктейли, всичко е 6. Супер! Партито започна. Трети коктейл пия, още не сме тръгнали от пристанището, но направо е жестоко. А гледката наистина е за $1 милион, ама наистина. Невероятно.
Казваме чао на Ню Йорк, казваме здравей на Майами. Но само за малко, защото след една седмица се връщаме отново тук. Ще минем през Бахамите. За цвят. И ще видим отново тази невероятна статуя на свободата. Просто нямам търпение за след една седмица. На здраве! Чао, Ню Йорк! До само за малко! Това е стаята. Както виждате, вече Захари е отворил куфарите. Няма нищо. Наистина си я спомням по-малка. Тази е доста широка. Както виждате, Захари може да прави тук лицеви опори. Даже. Да. Тук има гардероб голям, който сме сложили вече. О, Захари си е сложил куфарите. Куфарите и ризата на Захари. Добре, тук има място за тях. Банята наистина е с перфектни размери. Ние сме били в по-малки хотелски бани. Така че е супер. Душ кабината е достатъчно голяма. Даже и Захари се събере в нея. Така че и той е доволен, и аз съм доволна. Супер, наистина има доста място. Следващия един месец ще го прекараме тук. Минимум. Да. Хайде, оправяме си и отиваме на вечеря. Захари получи съобщение, беше на вратата. С това го сюрпризираха, че получава награда, подарък от $100 за фото. Timeless photo package. Много готин жест. Special gift. Много готино. Добре дошли в соления басейн на Маравиля. Преживяваме поредната тропическа буря. Плажа се изпразни за секунди, всичко се изпокри и навънка вали се студен дъжд. В средата на Карибско море. Какво Карибско море в Атлантически океан? Добре, Атлантика, то явно е нормално там. Времето е страхотно. Малко ще спари. Това е Perfect Storm. Втори ден в открито море. Преживяхме и буря, тропическа от 5-та степен. Която мина през Северна Каролина. Нали така беше? Този път избрахме круизата ние 4 дни в открито море. Имаме още 2000 км до Майами. Далек цяла нощ, целият ден и цяла нощ се лангъркаме там. Много яко. Ще се включим от там. And just like that, сме в Майами. Сутрешно кафе, на изгрев слънце. И гледка. И гледка, разбира се, към ситито на Майами. Слънцето огрява страхотно тези сгради. На изгрев слънце, Майами Бич, просто страхотна гледка. Просто е невероятно. Радвам се, че отново посещавам след 4 години. Майами сме. Това отзад е Ocean Drive. А това е Захари. Ocean Drive сутринта рано. Няма кьораво пиле. Само аз и Деси. Ocean Drive. След 6 години ние отново се завърнахме на Ocean Drive. Страхотния Ocean Drive. Също сега сме пред къщата на Версаче. Да, пред къщата на Версаче. Обръщаме се да видим. Не, направо така сме.
Доста е горещо, даже много горещо, но на Ocean Drive е така. Miami Beach was founded in 1915. That means before 1910 there was nothing here. You know, from the beginning, Miami Beach, the city was conceived as a tourist center. So they were building just small hotels, etc., and to make a profit from the beaches. There was a visionary, John Collins from New Jersey, who saw the potential. Miami Beach, baby. На Miami Beach сме, на Miami Beach сме, супер! Ето ги прословутите шарени спасителни наблюдателни кули на Майами. И имаме снимки от преди там. На обширния Атлантик. Чакаме, за да се качим на лодките, които всъщност Захари чакаше с нетърпение. Чакаме да гледаме крокодили. Дано ги видим днес. Ето лодките отзад. Качаме се на лодките. При повторното ни посещение в Майами решихме да посетим световно известния природен парк Everglades, където ще видим крокодили и алигатори в естествената им среда. Останахме без дъх от пейзажа, който ни се откри. На връщане от Everglades направихме кратка спирка в очарователния квартал Литъл Хавана, известен със своите живописни улички, шумни заведения и аромат на прясно изпечена емпанада. Искаме да си намерим типични кубински ястия. Така че ще се пробваме. Този изглежда автентичен ресторант. Готино. Разходката ни завърши на много любимо наше място, а именно красивият Bayside Marketplace, място изпълнено с безброй магазинчета и ресторанти и разбира се световно известното Hard Rock кафе. Тук може да послушате на живо кубинска музика, докато пазарувате, хапвате или просто опитвате страхотни карибски коктейли. Това е живота в малката Хавана, прочутия квартал на кубинците в Майами. Сега се обръщаме, за да ви покажем цялата и прелет тази улица, на която може да хапнете типични кубински ястия. Да, не знам имената, емпанади, не знам с какво си, някакви сандвичи кубински, ама беха много добре. Днешния уникално изморителен ден, който прекарахме в Майами, посетихме Everglades, посетихме Даунтаун, малката Хавана, отидехме на Bayside Marketplace, преди ни дъжда, но това не ни попречи да се насладиме и сега заслужено
коктейлче. Си казваме на здраве. Изпращаме Майами и след малко тръгваме и се насладиме на това. Така. Целият град свети в страхотни светлини. Виждате отзад зад нас. Даже се вижда част от колелото Виенското в Майами. Захари не пропусна да си взема и хавански порети. Кубински, дали си от Хавана, знаме. Така, с вкусна ванилия може би бяха. Ванилия, много хубаво. Страхотно беше днес. Очакваме с нетърпение утрешния ден, където ще бъдем. Ocean Cay, който всъщност е частен резерват на MSC. И се отдадем на плажуване. Страхотно ще бъде на здраве. Здраве. Happy birthday, Захари! На Ocean Cay. На рождения ден на Захари, 19 септември. Днес сме в едно типично карибско островче. Направено много лежерно и много карибско. Да. Страхотни цветове, виждате. Ще се опитаме да ви го покажем днес. Happy birthday, Захари! От София до Карибите само сините. А отзад? Уоу! Вече сме популярни. Happy birthday! От Ocean Cay. Благодаря за подаръка. Ще го нося на всеки матч. Зад нас се вижда фара. Мързеше ние стигнем до Нагам още 200 метра хора, много е жега, но е така ветката и по-хубава между другото. Вижда се в цялата си прелест, може да се качите горе, ако искате, някакви... Да, има и такъв тур, който може да се качи нагоре. Десетици. И като се завъртиме лекичко... Но много леко се вижда... Виждате нашия кораб, който е спрял почти на брега. Пред него хората се къпят. Много готово. Островът е приказка. Захари, не ми напомни, че това са ни последни дни на Карибите и морето ни свърши. Сега сме на Ocean Cay, всъщност. Имаме и да ходим на Бахамите, така че не ни е баш. И не ми напомни, че почти свърши морето. Местото е приказка. Невероятен плаж. Страхотна карибска вода. И както обича Деси да казва, елате! Няма как да не се потупва просто. Едно, две... Три! Той е грехота в това, на това место да не влезе в тези води. Просто е... Приказни са. Прозрачна вода, жарко слънце и любимият човек, който днес има рожден ден. Happy birthday от Ocean Cay, Бахамите. Morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying this is my message to you, singing don't worry. Така от единия плаж е време да се мести към другия.
every little thing is gonna be alright. Saying don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Остров Ocean Cay се намира между Майами и Бахамите и е целият в различни плажове, от един от който се вижда фара, далечината и кораба ни. Rise up this morning, smile with the rising sun. 3 little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying this is my message to you. Meaning don't worry. Типична островна красота. Различни цветове на Карибите. Типично карибски стил, да. Какво Страхотно. повече да иска човек? Страхотно е. В Бахамите сме. Най-накрая стигнахме и до Насао. Де си позира пред кораб, който не е нашия обаче. Тук е пълно с туристи и времето е жестоко. Има много нови неща тук на пристанището в Бахамите. Наистина за 6 години толкова много неща са променили, но си е все същата цветна картина. Отиваме сега да се гмурнем в градчето Насао и да видим какво се е променило за 6 години, откакто не сме били за последно тук. Слава само се заплесва по разни магазинчета. Цените са топ. Топ скъпи. Сувенирчета. Така като гледам, нищо не се е променило. Особено. Навсякъде е пълно с магазинчета за сувенири, ресторанчета, Дори може да се барове. ориентираме сами, да стигнем до главния площад на Бахамите и мисля, че вече ги познаваме улиците. Сега отиваме на там. Виждате каква невероятна архитектура има на Бахамите. Повечето сгради изгледат по същия начин, ярко оцветени, с едни хубави колониални фасади. Направо е страхотно. Аз бих живял тук определено. Така. Здравейте от Насао, столицата на Бахамите. Един прекрасен карибски град с невероятна архитектура, страхотни цветове и къщи в колониален стил повечето. Този град е известен с това, че до края на 17 и началото на 18 век е бил пиратската столица на Пиратската република и се казва Чарлстаун. Но после англичаните го приключват бързо и така. И си става английска колония едва ли не. До, като гледам тук на сградата, до преди 51 години, когато вече извоюват своята абсолютна независимост и сега си една независима карибска държава. Страхотно, просто плажове, хора, архитектура, уникално е. Мене хората най-много ме впечатлиха, защото са супер френдли. Да, определено са супер френдли, навсякъде те канят, лее се аром, маргарити, текили, въобще страхотия. При 6 години тук ядохме най-вкусния сладолед на Бахамите по тази улица.
И сега не го намираме. Но пък е пълно с други кафенета и магазинчета за сувенири. Любимите дранковки на Деси. Много са готини тези. Много са Този път намерихме време да посетим остров Роуз Айланд, известен с прекрасни плажове и плуващи прасета. Забавлявахме се с косматите животинки, като ги хранихме и плувахме с тях. Успяхме и да се гмурнем на приказен риф с безброй пастроцветни рибки и корали. Атлантис, оригинала. Ready? Come. Дай му малко да. Ето аз му дам. Не. Към. А така. Към да. This is my Tyson. Oh. The big one. This is Mike Tyson. Деси, ай сега твоя, клякай. Деси с най-големата свиня на име Майк Тайсън. Smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying this is my message to you, singing don't worry. Нахранихме прасета, да остраха плажа. Май трябва да се поизкъпаме. Насладихме се на свинска история. В изобилие. На Роуз Айланд, на Бахамите, има и прасета. Да. Ladies and gents, did you have a good time? Did you have a good time out there? Yeah.
finally got someone literally on the floor. All right. Ladies and gents, I hope you guys had a great time. On behalf of Caesar Keys Cruises, we appreciated you. We're going to party on all the way off of the boat. If you want to carry one of the drinks with you, you can carry a drink with you. Just about you do not have to try to communicate with the snorkel in your mouth because you might swallow water and two, you won't understand anything that you say. All right, our crew members are going to ask you guys if you are okay. All you have to do is make a fist, put it at the top of your head. This is our safety signal to let us know that you're okay. All right. Не знам колко добре се вижда, но зад нас е хотел Атланти, световно известен и е оригиналът. В Дубай е Ментето. Дано се вижда хубаво. От коридния терминал се вижда перфектно. Тази страхотна гледка, един много як хотел, ние сме ходили там преди няколко години, беше жестоко. И това е една от забележителностите на една сала. Много хубаво изглежда. Топ. Сега ще ви го покажа по-добре. Не ми напомни, че ти тръгваме от Бахамите, Захари, с този кораб. Имахме страхотен ден на Бахамите, но за съжаление и той приключи. И сега трябва да се качим на нашия супер кораб, за да потеглим в двудневно пътешествие към Ню Йорк. Отново към Ню Йорк, откъдето си пътуваме за България. Захари, пак ли ти пишат? Да. Този път? Бон комплеано. Пожелай си нещо! Пожелах си. Готов си? Да. За следващата една година? И за повече. Добре. Обичам те! Ясно. Последна гледка на Деси към Атлантис, но поне каква гледка. Спираща дъха. Това е Насао. We hope to see you again soon. Ще ми липсва. Теглихме.
кабината на кораба. Good evening, welcome to our theater. Now, let me see, because I see more people here tonight than last night. How many of you were not here last night? By a round of applause, I can't see. And now, ladies and gentlemen, the moment we've all been waiting for, the master of the vessel. Joining us from Italy, Captain Michele Di Mauro. Амбициозната ни програма за Ню Йорк и Карибите я изпълнихме, мисля, на 200%. Да, така 100 въпроси 200. Доволни. Страхотно е. Айде! И както обичаме да казваме, края на едно е началото на друго. Нашето следващото пътешествие предстои. Още нямаме идея къде ще бъде, не сме го уточнили, но ще разберете и това. Желам ви приятно гледане. Мисля, че ще ви хареса. Страхотно ще бъде. Чао от нас! Чао!